Това е категория до 84 кг, където Симеон Андров от Дупница ще се противопостави на Георги Янчев от Бургас. Млад състезател, амбициозен, комплексен състезател. Срещу него червеният ъгъл на ринга Георги Янчев. На 38 години, достатъчно зрял. Не. Рефер на двубоя, добре познатият съдия по ММА Михаил Цонков. Състезателят на Дупница взима преимущество още съвсем в началото. И сега в момента се опитва да направи ключ на ръката на състезателя Георги Янчев, който е поставен в критична ситуация. Измъкне се за момент Георги Янчев от това критично положение, но ръката му все още остава в захват. Сега успя да се измъкне, но продължава състезателят на Марек да има надмощие. До мен в момента на коментаторския пулт се намират двама от реферите на турнира. Пламен Петров, легендата, и Янко Янков, нинджата, от които ще помоля компетентен коментар на тази среща. Двама дебютанти пълни. До тук виждам добри атаки от Дупница състезател и много добри защити от бургаския. Опитва се да прави така наречен слам, който скоро не беше виждан на българския ММА ринг. Опит за триъгълник, в момента от Дупнишки състезател. Мисля, че защита на бургазлията на този етап е успешна. Типично за неопитните състезатели е, че ползват много сила в опита да довършат и изпускат така няколко момента. Интересно е докъде ще стигне тази позиция. Дупнишки състезател се опита да прехвърли на амбар. Бургаски успя да се измъкне. Когато човек дебютира на ринга, първият матч е повече игра на нерви, отколкото на умение. Подканва Михаил Цонков двамата състезатели да бъдат по-активни, за да може страничните рефери да съберат впечатления. Остават още 2 минути до края на този рунд. Опит за грантен паунт от Дупнишкия състезател, успешно париран от Георги Янчев. Може би сега е момента бургаския състезател да се опита да стане. О, грешка на Дупнишкия състезател. Голяма грешка. И вижте как изгуби водеща позиция с едно неразчетено движение. Казано честно, не можах да разбера какво се опитваше да прави. И в момента в доминираща позиция е Георги Янчев. О, пласира тежки удари. Добра работа на Георги Янчев в тази позиция. След началното стъписване сега мисля, че има преимущество. Сега опит за гилотина.
Ето, това е нова типична грешка за новобранец от опит за гилотин, който премина в губене на водеща позиция. Но това всичко се израства с броя на срещите. Интересен първи рунд. Любопитно ми е как ще бъдат физически двамата състезатели в началото на втория. Както спомена, когато човек дебютира за първи път на ринга, адреналинът му идва в повече и изчерпва всичките му сили, та дори и умения. Да. Казва тактическа хитрост Георги Янчев в края на рунда. Мисля, че може да се счете, че този рунд той го спечели. 8-те срещи, които ще видим тази вечер, са по правилника, професионалния правилник на ММА. 3 рунда по 5 минути. Начало на втори рунд. Активна позиция отново за Георги Янчев. Прави опит и нанася много удари. Виждам кръв по лицето на дупнишкия състезател и Георги Янчев има възможност да спечели този матч предсрочно. Така ли е, Пламене? В ММА това е най-тежката позиция, така наречена на маунт или топ позиция. Да видим дали Георги Янчев ще се възползва пълноценно от нея и ще откаже противника, който, както виждам, и физически победа за Бургас-Сакъл. Реферът Михаил Цонков прецизно прекрати този бой. Победа за Георги Янчев в дебюта му. Всеки момент спикерът ще обяви победителя от този двубой. А неговото име е Георги Янчев от Бургас. Времето в Поморие е чудесно. Дами и господа, победител с технически нокаут е състезателят от червената Георги Янчев! Победител с технически нокаут е решен. Господин Жан Новиков, майстор на спорта по бокс в Украина, консул на дипломатическата мисия Европейската Украина, да връчи награда на победителят Георги Янчев. Почетният консул на Украина, град Бургас, ще връчи наградата на Георги Янчев. Чудесна победа на състезателя на Бургас и на Теодор Карастоянов. Доста зрители са изпълнили стадиона в Поморие. Дами и господа,